кое е най-доброто SSD, което може да си вземеш на пазара. Имам няколко примера. Виждал ли си 500 вида SSD и не знаеш кое да избереш? Днес ще тестваме и ще разберем кое е най-доброто SSD, което може да си вземеш. Имаме 3 кандидата. SATA SSD, по-бавен, но ефтин вариант, NVMe SSD, много по-бърз и топ модел от висок клас. Ще ги тестваме в Windows Boot, зареждане на игра и скорост при трансфер на файлове. SATA SSD зарежда за 14 секунди, NVMe за 7 секунди и High-End за 6,5 секунди. Зареждане на GTA 5, SATA SSD 1 минута и 4 секунди, NVMe 38 секунди, High-End 37 секунди. Трансфер на 50 гигабайтов файл. SATA SSD 2 минути 35 секунди, NVMe 42 секунди, High-End 39 секунди. Разликата между SATA и NVMe е огромна, но между стандартния NVMe и High-End почти няма разлика. Какво друго искаш да тестваме? Напиши в коментарите.